Ето ни във втората част на предаването. Продължаваме разговора с Огнян Даскарев, журналист и публицист. Тема протестите в Съединените щати и политическата употреба. Сега ще си поговорим и за това кой е повече расист. В края на първата част господин Даскарев ни даде пример за един човек в Калифорния, нали така беше, учител, Вермонт. Да, който е критикувал Black Lives Matter, това движение, за някои негови открито расистски прояви. И то свобода на словото, нали? В резултат на което е бил какво? Уволнен. Уволнен. Уволнен, защото бил обявен за пълен расист. А сега ще ви покажа един друг пример. Ултралибералната, разбирайте, яростно левичарска медия, New York Times. Така, какво се случва там? Господин Даскарев, четете, можете ли да прочетете заглавието от тук? Сега, всъщност това, което се случва... Да, той, да, виждам, това е един професор, който отказа, имаше огромната смелост, доколкото виждам заглавието, понеже отдалече трябва да сложи очилата, имаше огромната смелост да откаже да слага шестици, петици и щици по тяхната система на чернокожите студенти, защото те не искат да учат, нали, айде сега ще ни пишеш петици и шестици и ще ги пускат. Историята е следната. И го заплашваха със смърт. Историята е следната. Този човек... Не, просто е отказал да пише на няколко петиции и шестици, защото ако той е заслужава, защото да не пише. Не. Предложили са му активисти на същото това движение и разни други леви радикали, са му казали, слушай, ти сега тях няма да ги изпитваш. Тези, които са чернокожи, само тях обаче. Жълтите ще изпитваш. Латино, испаноговорящите ще ги изпитваш. Белите ще ги изпитваш. Но тези черните няма да ги изпитваш, ще им слагаш високи оценки и ще ги пускаш така, защото те горките са депресирани от смъртта на Флойд. И той каза, извинете, но аз разбирам, аз нали, подкрепям борбата за равноправие и всичко останало, но как така, как ще им пиша оценки без да съм ги изпитал? Расизмът не може да бъде повод да ги пускам нали, без изпити. В резултат на което този човек в момента... С полицейска охрана. С полицейска охрана, но от университета да. Са го не уволнили директно, а временно отстранили от работа заради проявен от него, забележете, расизъм. Уникално, уникално нещо. Това какво е? Просто уникално. Още един пример ще ви дам. Виж служител на Федералната банка на Съединените щати в Чикаго. Това става вчера или завчера, който също така пак разкритикува много меко, много леко Black Lives Matter, съответно веднага беше уволнен. Веднага беше уволнен от своите шефове и това е, да не си го правя. И то, той е, човек е висш служител на Федералната банка в Чикаго. На Black Lives Matter вече има не знам колко площада кръстини, не знам колко булеварда. Той булевард, който води пряко до Белия дом във Вашингтон, беше демонстративно кръстен от кметицата на Вашингтон на името на Black Lives Matter. И сега се стигна до такава степен, че нямаш право да ги критикуваш. Нямаш право да ги критикуваш. И фактически, ако кажеш, че животът на всички има значение, защо само на чернокожите? Откъде на къде? Откъде на къде? Ако кажеш, че животът на всички има значение, т.е. да изкажеш една своя християнска вяра, една част от християнската вяра, която е много основна, според Христос всички животи има значение, в една християнска страна, счита се за най-християнската страна, това е Съединените щати, сега ти нямаш право да кажеш, че животът на всички има значение, защото ще те обявят за расист и ако си на улицата, ще те прибият, а ако си в офиса, ще те уволнят. И фактически до там се стигна, че че всички медии, с изключение на една-две, безрезервно подкрепят черните расисти, защото те са точно черни расисти от Black Lives Matter, безрезервно ги подкрепят, въпреки, че какво точно искат те. Сега ще изброя, аз си направих труда да им прочета самата програма. Те искат първо премахването на американската полиция. Тоест 700 000 души, толкова е американската полиция, те са толкова броят, тя да бъде премахната и да бъде заместена с не е ясно с какво. С някакви служби, които са общински. Второто, което искат, е, разбира се, безплатно образование, безплатно здравеопазване,
всякакви там зелени безумия, които искат левичарите. Другото, което те искат, е да бъдат, разбира се, да бъдат увеличени самите квоти на чернокожите, още, защото са много малко, много са малки квотите им сега, да бъдат увеличени техните квоти в американските колежи, да бъдат приемани още повече. Също така те искат репарации, да бъдат изплатени на всички чернокожи в Съединените щати, независимо дали те са наследници на някогашните роби черни, или пък са дошли от Африка, от някакви други страни, които нямат нищо общо с някогашните роби. Да бъдат изплатени репарации в размера на една средногодишна заплата. Ама това е еднократно или постоянно? Еднократно. Еднократно. Ще мене за постоянно. Ще ми се хареса. Да, но сега, искат еднократни на всички чернокожи да бъдат изплатени. За това, че някога е имало робство. Да, а защо не се обърнат към Саудитска Арабия и другите арабски страни? Ме е интересно, защото истината е, че всъщност черните роби са продавани от самите черни вождове и местни на крале на местните държави. На първо са продавани на арабите в продължение на векове, преди много векове. Сега, това е отделна тема, може би трябва това да я направим. Тема, да, това да, е но, тема, не е много известно това. Но наистина търговията с роби от Африка продължава много-много години вътре в самата Африка. Трансконтинентално я правят арабите и я правят някъде през 8-9 век. След тези поражения, които имат тук при Константинопол с помощта и на нашия тервел, разбира се, и във Франция, битките при Пуатия и така. След битката при Манцикерт, точно когато се разбити. Манцикерт е друго нещо. Да, да. Тогава, тъй като им става по-трудно да ловят пленници и да ги поробват от Европа, до тогава са търговали главно с бели роби, решават, че ще им свършат същата работа и черните роби. Но тъй като Африка, там пустини има, пък на други места джунгли, кофти трудно се ловят. Договарят се, арабите, понеже са добри търговци, договарят се с местните вождове, които търгуват помежду си с роби, нали, пленят от съседното племе и продадат на другото, и започват да купуват от тях. Това е 8-9 век. В 16 век започва европейската търговия с роби и първо европейците, първо португалците започват да купуват от арабите въпросните черни. Но това е друга тема. Искам да ви покажа нещо друго. Ето ви една публикация за историята на Black Lives Matter. Тук накратко се казва, че е създадена през 2013 година от двама самозвани марксистко-ленински революционери, които издигат за тяхна икона убиеца на полицаи от черната освободителна армия Асата Шакур. Не знам дали така се произнася името. Но Шакур, какво прави Шакур? Шакур бяга в Куба, но преди това застрелва 34 годишен полицай, който е Виетнам, който е ветеран от Виетнам, понеже онзи го спрял да го провери заради счупени стопове на колата. Въпросният борец за свобода излиза и убива полицая. И това е акт на освобождение. Понеже има счупени стопове на колата и полицая го е спрял. Това е техният идол. Няма да чета какви лозунги издигат, ама само един от тях ще кажа. Скандирания на митинги на Black Lives Matter. Какво искаме? Мъртви ченгета. Кога ги искаме? Сега. Край на цитата. Да, и те са свързани с Антифа. Това е другата такава черна организация, която е много крайна също, но тя поне вече не е на преден план. Защото Тръмп заплаши да ги забрани, защото са терористи. Те са дори още по-крайни от Black Lives Matter. Но това, което сега се наблюдава, Антифа всъщност почти се е саморазпуснала и се вляха в Black Lives Matter. Тоест, те много добре прецениха, че Black Lives Matter става мейнстрим, тоест организация, която е част от политическата окраска на Съединените щати, и сега придобиват нова сила, благодарение на медиите. Благодарение на медиите и, разбира се, аз не се съмнявам, и още не се съмнявам, че те се подкрепят от цялото чернокожо население, 13,4%. Сега, разбира се, може да има някои изключения, да речем, но те са много-много малки. Сега, аз искам да покажа на нашите зрители една публикация. В Бостън обсъждат свалянето на статуята, забележете, на Ейбрахам Линкълн. Ейбрахам Линкълн, който е изобразен с един роб, който
Линкълн освобождава в момента. Нали? Да, вярно, жестът е покровителство, но Линкълн, знаете, той даде живота си, за да бъдат свободни тези хора. В крайна краища, за това беше убит. Президента на Северните щати, на Съединените щати по време на гражданската война. Всъщност, той е основател, един от основателите на партията на Линкълн, която е републиканската партия. А партията на робството е демократическата партия. Плантаторите, южните плантатори. Така, статуи на Колумб, статуи на Линкълн. А вижте какво още можем да намерим в цялото това безумие. Матиас Болдуин, покажете, колеги, паметника. Да, това е паметник на Матиас Болдуин, оклепан, който в момента го бият с камшик. Кой обаче е Матиас Болдуин? Този човек, който бива налаган с камшик в момента. Освен, че е крупен американски изобретател, този човек дарява голяма част от богатството си в името на свободата на робите. Бори се цял живот за освобождението на робите. Той е от първата половина 19 век, нали, активист. Откупува със собствени пари много роби и ги освобождава. Създаваме условия да учите така нататък и така нататък. Край на цитата. Новите варвари. Какво се случва? Варвари, какво е тяхното основно оплакване все пак? Нека да го погледнем, да видим какво те се оплакват от самия расизъм. Ето сега ще дам тук някои данни. Извадих някои данни. Дали има расизъм в Съединените щати? Спрямо черните говорим. Значи те първо имаха един президент два мандата. Нали така? След това всички федерални служби са буквално натъпкани с чернокожи. А то там е властта. Човек, ако идеш да си уредиш някаква работа, се сблъскваш с тях. Сега, всички федерални и щатски служби са такива държавни, са натъпкани с чернокожи. Сега тук извадих данните на добре, един... Добре, тези хора, които са там, може би си, са си заслужили мястото. Не знам, но... има ли квоти? Но 70, ами не мога да ви кажа, има квоти за федералните и щатските служби, но са преобладаващи, са именно те. Именно те са. Преобладаващи? Ами да, преобладаващи са. Чакайте, за латино, испаноговорящите са повече от тях вече. Те са 16,7. Чернокожите са 13,4. Защо не са преобладаващи белите? Пък, нали, то нормално според бройката население. Във всеки случай това е факт, което ви го казвам. Добре. Сега тук извадих, тук може би ще бъде интересно за вашите зрители, извадих данните на Икономическия институт за икономическа политика. Това е една голяма организация, която е неправителствена и е много популярна в Америка. Това са данните, които са ги извадих преди два дни. Според тях, чернокожите, които завършват гимназия, са се увеличили с 27% спрямо белите от 62-та година насам. Това са чернокожите, които завършват гимназия. От 1980-та година процента на чернокожи с завършено висше образование се е утроило. От 1980-та. Утроило. Животът на белите американци надхвърляше този на чернокожите американци с повече от 7 години, с около 7 години в 1970-та година. Дължината на живота, продължителността. Да. Продължителността на живота. Сега тази продължителност на живота, това са данни от 2018 година, сега са 3,5 години. Сега фактически белите американци живеят средно повече 3,5 години от черните американци в момента. Това означава, че стандартите се сближават. Да, сближават. Създава се средна клас, създава се образование, да. Просто това е хубаво. Да, хубаво е. Къде е расизма тук? Процентът на чернокожите американци, които печелят повече от 75 000 долара на година, се е удвоил за времето от 1970 до 2018 година. Удвоен. Значи 75 000 долара годишно не е кой знае колко много, но е добра заплата. В Америка горе-долу е средна класа. Малко по-средната класа. Да, ниска средна класа. Да. Да, ама удвоил се. Удвоил се. 1995 година, значи не чак толкова отдавна, само 48% от американците са подкрепили междурасовите женитби. Тоест между черни и бели и обратно, да. Сега над 98% подкрепят това нещо. Тоест това отношение
Къде е тук расизма? Сега тук само едно нещо има, което действително все пак говори. В 2000-та година в 100 от най-големите градове на Съединените щати са били 79% бели, а сега са 72% бели. В смисъл кварталите. Сега, действително има едно такова разделение. Такова процентно съотношение на населението не е нормално. Да, е защото са 13,4%. Те са 2, нямате 14%. Еми, нормално са. Е, това са последните. Данни са 13,4%. Къде е тук расизма? Аз тук не виждам никакъв расизъм. Сега, разбира се, вие знаете и вашите зрители знаят, че в Съединените щати има всякакви институционални, юридически, правни пречки против расизма. Какво ли не се направи? Става дума, бяха подписани закони, разбира се. Началото на 6-те години. Не, вижте, господин Даскаров, времето не напредна. Факт е, че има някакво, не някакво, има все още расово напрежение. Всички факти обаче говорят, аз съм изнасял и други факти. Какъв процент от убийствата ги извършват чернокожи спрямо чернокожи, чернокожи спрямо бели и така нататък? 88, веднага ви отговарям, 80, данните на ФБР за 2018 година са следните. 88% от убитите чернокожи са убити, от други чернокожи. Чернокожи. Тоест, какво се оказва? Че за самите чернокожи животът на чернокожите няма значение. Нали, виждате какво се оказа. Между прочим, този процент, това е 2018, ви казвам. Да, 2015-16 беше 92%. Все пак е спаднал малко от 2018. Да, и на всичкото отгоре и... броят на убитите от полицията, невъоръжени чернокожи, по времето на мандата на Тръмп устойчиво спада. Падна е над 2,5 пъти в сравнение с Обама. Така, но, за да приключим. Виждаме тук един плакат. Аз го взех от една ваша публикация. Кое е това сега? Това е колаж. Значи, това е колаж. Тук аз не мисля, че това е такъв. Значи, там е портрета на Джордж Флойд. И са го заместили с... Аз не съм го правил това, но няма значение. Все пак е сполучлив, защото аз бях кръстил моят текст «Сталин е в Америка». А защо е Сталин в Америка? Нещо поразително, сега ще кажа на вашите зрители, ако не го знаят, това е преди 10 дни един сръбски футболист, който играе в LA, в един там известен техен отбор, Galaxy се казва. Жена му, съпругата Galaxy, на тоя... Да, да, той е футболен отбор, известен. Жена му, която обаче е в Чикаго в този момент, той е в LA. И тя, виждайки какво става в Чикаго, значи страшни безредици, бандитизъм, ограбени магазини и прочее, на 31 май тази година, 6 дни след убийството на Джордж Флойд, 31 май тази година, за един ден бяха убити 18 души, всичките черни, най-много убити, нали, черни, за един ден грабежи. Историята на Чикаго. От самите банди. Там по принцип те си избиват. Тя вижда това нещо. И пише в Инстаграм няколко остро критични неща против Black Lives Matter. И против черните, които ограбват магазините. Моментално, въпреки че го пише на сръбски, забележете, на сръбски, и моментално шпионите, които слухтят, веднага те я докладват и тя е принудена да изтрие това, което е написала. И мъжът ти, забележете, неговите шефове от отбора веднага го викат и го принуждават да осъди съпругата си. Точно както Сталин правеше. Представете ли си? Не, това е чудовищно нещо. Той по времето на Мао Цзедун имаше такава критика, изправяше се. Да, Сталин, например, изпрати жената на Молотов в ГУЛАГ. Вие знаете, жената на Молотов беше изпратил. Както и да е. И този човек осъжда жена си. Осъжда жена си, как може и... И пак по нареждане на своите шефове хвали Black Lives Matter. Той ги похвали писмено. Въпреки това беше уволнен. А сега искате ли... Значи това е нещо чудовищно. Искате ли да приключим с едни кадри? Това са автентични кадри от камерата в колата. И някои от кадрите са от камерата на самите полицаи. Защото наистина завчера още един чернокож мъж беше застрелян от полицаи. Те го спират, защото той е пиян в колата си, получават сигнал, проверяват го с дрегера. Кадрите с дрегера не са видяха май тук. Дрегера отчита висока концентрация на алкохол и се опитва да го арестуват. Той започва да съпротивлява. Гледайте сега какво става. Просто гледайте как ще отнеме това е електрошоковия пистолет на един от полицаите. Ще стреля по него. Гледайте.
До този момент, ако пуснем видеото, ще чуете как полицаите го предупреждават многократно. Не дей човек, не дей, ще ти приложи електрошока, спри се, не дей. Така, успява да го вземе, удря полицая, зашеметява единия с електрошок, тръгва да го преследват, така обръща се, стреля срещу другия полицай с електрошок и неговия колега на полицая го прострелва. Прострелва бандита, защото това е благодаря. Два пъти в гърба е поставен. А той всъщност са го... Те са го значи, преди това има 40 минути разговор. Той много пиян, празнува рождения ден на своята дъщеря. И заспал в колата вследствие на което. Обаче това там пред едно заведение, точно пред него, смисъл не на паркинга, там дето ходят колите. Няма смисъл да разказваме цялата история. Те го убеждават, да. Те го убеждават сума ти време. Човече, така ти... Това са 30 няколко минути е целият запис. Около 40 и няколко. Отрязах... Добре, не? Значи, така. Аз отрязах само този момент с стрелбата. Извиняйте. Съпротива на полиция, отнемане на оръжие, стреляне, да, вярно с електрошоков, ма ти го обезвреждаш полицая. Аз не знам, сега ще има разследване, да, вероятно ще ги обвинят, вероятно ще ги осъдят. Бяха единия уволнен, другия с такъв отстранен за известно време, шефката на полицията. А какво, господин Даскаров, какво ще се случи, ако този беше отстранил другия полицай и им вземеше оръжието? Предполагам, че... В закона пише... Когато така действа срещу полицаи, никаква самоотбрана не е. Те имат право да стрелят. Имат право да стрелят. Е, сега това ще се промени. Вероятно, ще има законодателство. Демократите много натискат. Днеска Тръмп апропо подписва указ президентски, с който ще ограничи до някъде правата на полицията. Ще видим какво ще стане. Но това, което аз много се опасявам и което вече се случва, то е следното. Полицаите са страшно наплашени. Госпожа Караджова каза при малко от Флорида. Докараха ги до състоянието на нашите полицаи, както бяха до нея отдавна. Наплашени са. И те вече няма, не знаят какво да правят с черните и ги е страх, следствие на което ще има страшна престъпност в Америка. Аз дано да греша. А както каза госпожа Караджова, 375 милиона те имат срещи годишно тези 700 хиляди полицаи. Смятате какво нещо е и как може да се сгреши винаги. Това е страшно трудно нещо. Да бъдеш за финал, полицай. Една прогноза. И всичко това, защото всичко това се използва политически, в крайна сметка ще срути ли доверието сред част от американците към Тръмп и ще доведе до това да бъде той да изгуби изборите. Финал, едно изречение. Не, според мен не. Аз мисля, че мълчаливото мнозинство по думите на Никсън от 69-та година знае какво прави. Знае, той виждат много добре какво се случва и ще гласуват много за Тръмп. Аз така. Между другото, няма да се очуди, ако една немалка част от афроамериканското или чернокожото население, думичката негър в български също не е обидна. Една част от тях също гласуват за президента Тръмп, защото някои от тях също се възмущават от това, което се случва. 7,9% за Тръмп от чернокожото население в сравнение на последните президентски избори, а пък Мит Ромни взе 6% 2012 година. Така, финално.